Чакай, що Алекс направи? Дай, пусти го тъй, човек! Къде сте? Дай, сега съм първи аз. Първо правило на икономиката. Човекът е с незадоволими потребности. Искам да купя самолет на мама. Искам Аз вяра, по-голям да няма. Без да взимам, не давам с братаците, заминавам, за нищо не съжалявам. Мога да си го позволя. За теб. Знам за мен. Аз дига левел. Но той е аспекта. Сета, брат, сета. Пушката ти обекна, мама е нещо я спегла. Не мекна, май пафта ти намекна. Не няма да се напрегна. Валя и ми голема. Магистралата с 200. Чисто новата Тесла. Села съм ти на трона, сори, няма да се преместя. Вижда той тая берка, иска да я почерпи, че чистата с ответка. Папа, не си оферта. Искам да купя самолет на мама. Искам от мене по-голям да няма. Без да взимам, не давам с братаците, заминавам. Нищо се жежлям, мога да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен. Аз дига левел. В пазиката си, избак ми пази в гърба си. Хейтерът е тук, защото съм опаза яда си. Аз видях в съня си, много злато съдъци. А отдолу планина си. Аз съм лош, аз съм вяра, аз съм Алдо Ескопар. Първо ги печеля с думи, после ги печеля с чар. Правя им разказаки, всички те са еднакви. Чертата, която ги дразни, че сме яки. Искам да купя самолет на мама. Искам от мене по-голям да няма. Без да взима не давам тактаците. Заминавам, за нищо не съжалявам, не мога да го позволя. Теб, но знам за мен. Аз дига левел. 120 дни квеста, сега сутри с бели маски да ти е известна. Не е полицай, че няма да си го преместя. Ягуара си е мой, пуснал съм си вече месеца. Храна в ръка, всеки път когато ти имам хора в ръка. Не го правя за кинти, не го правя за евала. Бъде се някой трябва да види. Искам да купя самолет на мама. Искам от мене по-голям да няма. Без да взимам, не давам с братаците, заминавам, за нищо не Мога да си го позволя. Не знам за теб, но знам за мен. Аз дига левел.